Ако искате да не плачете, не отрязвате коренчето. Заедно с Фантастико ще ви представим една поредица от традиционни балконски рецепти. Започваме с една абсолютна класика – сафрит с лук по-бургаски. Преди години имах един шеф, който всеки петък, събота и неделя си ходеше в Бургас. Обаче се връщаше с 5 кила дребна риба за пържене. Няма да ви казвам каква мъка беше чистенето, обаче една колежка ме светна как става по-лесно. Натискаме рибата, ето тук на хвилете, хващаме ги и дърпаме надолу. И се изчиства съвсем лесно. Слагаме рибките, слагаме лука и ги обвалваме хубаво. 2-3 минути от едната, 2-3 минути от другата страна и рибките са готови. Сега чак посоляваме рибата и слагаме лука. Сафрида ни с лук по-балконски е готов. И ето това беше първата рецепта от поредицата на Фантастико балконски рецепти. Фантастико. Лятото е там, където си ти.